Здравейте! Аз съм Александър Герасимов и в момента се намираме в Южен парк София. Тук сме, за да разпитаме няколко човека какво мислят по темата рециклирането като изкуство. Елате с мен. Какво мислиш за рециклирането като изкуство? Мисля, че е много готино. Особено в модата. Рециклиране, да, но не под формата на изкуство със сигурност. Много хора се занимават с това нещо, като изкуство, като помагане на света да е по-добро място. Като чуете рециклиране, какво си представяте? Използваме материали, които вече са използвани. Добре, ако имаше безкрайно много материали от рода на пластмаса или дърво или каквото и да е било, какво би направила с тях? Може би някакъв вид инфраструктура. Това, което ми идва сега на ум, защото виждам този човек на колело там, велолеите в София все още са доста недоразвити и много от колите не ги спазват и доста често ги газят и е доста опасно да се кара колело в София, бих казала, в сравнение с други европейски градове, така че може би бих използвала тези бокуци, така да ги наречем, за някакъв вид колчета, които да не ги смачкват. Днес видяхме гледните точки на няколко човека. Как всъщност те се справят с рециклирането. Някои практически, други пък артистично. Което и да е от двете, е важното поне по някакъв начин да сме се докоснали до тях. Аз бях Александър Герасимов. Благодаря ви за вниманието.